Whoa. Здравейте на всички! Днес е малко дъждовен ден, но времето няма да ни бутне. Дошъл съм с моя байк и съм си набелязал няколко места. Сега сме в Бояна. Тук има уникални стълби. Така че нека започваме. Айде. Йоу! Започваме ги! Вау! Йоу! Майко ми! Вау! Вау! Вижте ги само! На колко много секции! Вау! Ето там малко по-нагоре има още едни. Направо отивам към тях. За по-интересно ще се изкача догоре и от тук ще направим завой към тези. Хай! Йоу! Супер яко спускане стана по стълбите, като за събота, яко стълби. Ако ви е харесал клипа, дайте палеца нагоре. Вече почти се възстанових, нямам болки. Почвам да карам. Намерихме тук още едни. Даже тези са с невероятен наклон. Ще тръгна малко по-отгоре. После ще продължа някъде там до площада. Айде. Уау, колко са стръмни само тези, я ги вижте. Майчица. Доста опасна зона е тук. Уау. Уау. Майко ми. Супер яки. Оле-ле. Веригата ми падна. Вижте само. Сега ще падне една цапаница. Ужас. Се захващам с нея. Вижте новото ми.
новия ми помощник за измиване на колелото. Това ще е за днес. Качих веригата. Не беше толкова зле. Ако клипа ви е харесал, дайте палеца нагоре. Я вижте подаръка, който му направих. Още оранжево по колелото добавих. Ос на Бърктек. Ще търся и други предизвикателства, но ако не успея, чао и до следващия път.